Няколко жители на Хитрино излязоха на протест, защото искат по-бързо да се върнат в селото. С тях се срещна директорът на пожарна безопасност, главен комисар Николай Николов, който им обясни, че в селото се провежда рискова операция, при която се взимат всички необходими мерки за сигурност и няма никакво умишлено забавяне на процеса. Напротив, той им предложи да подпишат декларации, че са съгласни да влязат в селото въпреки риска и да ги запознае с хода на операцията, но те отказаха. Казаха да отидат журналистите. В крайна сметка протестиращите, кметът на селото Нуридин Исмаил и Николай Николов се разбраха да се срещнат отново в понеделник и тогава да бъдат запознати с ситуацията, защото има възможност до тогава всички цистерни да бъдат извозени. Искаш ли да дойдеш с мен долу? Подписваш една декларация, идваш с мен и ще ти покажа на теб лично. Нека журналистите да идат, аз не. Медиите да идат. Медиите да идат. Вие, гражданите, вижте, на селото сте излезли отвън, за да си пазите живота. Медиите, нали ги водих един ден и какво да правя да им жертвам техния живот? Аз искам вие да дойдете да се убедите. Велате да видите за какво става дума. Подписвате декларация, че с доброволно влизате телата. Вижте сега, вчера беше в 4 часа, защото цял ден текаха повече подготовителни. Подготвяне на площади за кранове и така нататък. Молбата ми е, вие търпяхте толкова много. Аз съм не по-малко от вас. Говорили сме много пъти. Нека още един-два дена това напрежение да падне в понеделник. Нека да се уточним един час. Не тук, някъде на по-широко място. Добре, аз съм съгласен. Да, понеделник, събираме се. Добре. И ще ви кажа, направихме това. Защо? Надявам се утре, други ден, да сме приключили. Защото... Но дайте, оставете ни на спокойствие да работим. Защото има вариант наистина, събота и неделя вагони да не останат.